Здравейте! Вие сте с новия епизод на Inglourious Guns, където в нашия широко обективно разчупен кадрови монтаж ще си говорим за топ 10 сериали all time. Обаче, преди да представя моите гости, искам да кажа, че това не включва ongoing сериали. Значи, феноменалните Walking Dead, да речем Гулденбургови, Бабекови, Game of Thrones, Chateau Vallon, True Detective, тях няма да ги пускаме, защото в момента още ги снимат, правят ги, винаги могат да ги насерат, надяваме се не. Също така ще изключим и комиксови, комикс базирани анимационни филми. И така, сега ще видите. Точно с Bad Motherfucker Димитър, чу? Митко Дринов и Благой Таргериан. Или... Таргериан или Трагедиан? Трагедиан. Трагедиан. Да. Си говорим за сериали. Now. Тъй като имахме запитвания по физическата поща, защо в предаването, в което още не сме казали кои са сериалите, защо няма Сопранос и защо няма Хаус, институцията каза Курсо Сопранос и единствено пота под Сопранос е Доктор Хаус. Да. Но, да не изпадаме в такава полемика. Сега ще ми мислят за тапака, нашият... защото дразниме свет. Shut the fuck up. Нашият топ 10 ще бъде формиран последния начин. И тримата, поне сме трима, движейки се обратно на часовниковата стрелка, ще казваме по едно заглавице. А аз това предварително си мислех да не обяснявам как точно се формира това топ 10, защото смятах публиката ни за високо интелигентна, но така както тръгна да го разказвам, според мен ми подценявам, но нека да видим как ще стане. Тримата ще си кажем по три любими, нали? Не повтарящи се заглавия и накрая заедно в купум ще сложим на номер едно, да речем, All Time Favorite сериал. Та, Митко. Топле, широкоформатния вътрешно-кадров монтаж. Концепцията е супер зле. Така. Но аз ще кажа три сериала, които съм се постарал хем да са емоционално така въздействащи за мен, хем да са наистина добри сериали. Трябва да кажеш само един от тях. Fuck it! Въртим се! По азбучен ред ли да започна? Не, както искаш. Той не може да каже. Досиетата Хикс. Добре, досиетата Хикс. Досиета Хикс, защото го обожавам. Достатъчно. Това е. Благой. Не. Нямам думи. Не, бе, сега. Сега като е почнала така лигнята, мога да кажа. Ами, по много причини обичам досиета Хикс, защото това е нещо, което винаги се е борило вътре в мене. Сблъсъка между рационалното и любовта към свръхестественото. Според мен това е един от най-добрите сериали, които илюстрират това на екрана. Много интересна замяна на нещата. В жената в случая е Скъли, Дейна Скъли, знаем, Джилиан Андерсън супер. Тя е рационалната мисъл, Дейвид духовно вярва във всякакви конспирации. Много ми харесва това, че освен конспирацията, която е, така да кажем, 80% от сериала, много добре е вързана с така наречените Monsters of the Week епизоди, т.е. арката на сериала, който се развива във времето, което е много, един от най-силните моменти всъщност на досиета Хикс е тази арка на историята и на героите. Много добре съществува с Monsters of the Week, това ми е любимо. Много добре е кинематографичен сериал, един от първите така да снимат на лента. Предполагам, че повечето наши избори ще го има този елемент кинаджийското, защото ние това уважаваме. Харесва ми това, че отдавна вече не е просто сериал, а е в поп-културен такъв икона и феномен се е превърнал. Истината е някъде там, Trust No One, всичките тези неща. Това е с две думи. Много мога да говоря. Да, разбира се. Благой, с какво можеш да допълниш? Да допълня към него с не нищо. Не към него, а към, към заглавието. Аз се спирам също на три. Първото от тях е Карнавал. Добре. Злополучния Карнавал, тъй като поради бюджетните разходи, които са доста сериозни, HBO дърпа чалтера след втори сезон и се реализира всъщност една трета от замисъла на Даниел Кнауф. Защо е специален, защо го избирам? От една страна това, което Дринов каза, че имам доста сериозно емоционално отношение към темата на сериала, свързана е с базисно битката между доброто и злото. На три припомня сюжета имаме Америка по време на голямата депресия и два основни антагонистични характера, които са един панаирджия, Бен Хоскинс, и свещеника, който е Джастин Кроу. Той е лошия, нали, защото все пак
е свещеник. Но силата на сериала не е толкова това, че да, тя е архетипната базисна битка между доброто и злото. Разбира се, това е нещо, което работи в такъв тип формати. Силата е начинът, по който цялата сюжетна нишка е преплетена с индуистка митология, с поп-културни алюзии, страшно много истории има вътре, страшно много, нали, архетипни и символични неща. Понякога се налага да спреш, да гугълваш, да проверяваш. Много богат и много еклектичен сериал. Адски кинематографичен, освен това. Сериал се появява преди така наречения ренесанс на телевизията, който в момента го има. Даже той по-скоро умира преди този ренесанс, но в известен смисъл е предренесансов за телевизията. И е направо ти се доревала на втори сезон накрая, защото знаеш, че няма видиш финала. От друга страна обаче това го прави специален. Добре, много хубави заглавия. Аз искам веднага да добавя Cheesy Shitcake, който аз много обичам. Това е Приятели към топ 10 all time favorite сериали, защото няма как. Независимо кой го харесва, кой е харесва повече How I Met Your Quick, не, fastly Dying Mother or whatever. Приятели е много по-добър от двата сериала. Приятели е безсмъртен, има такива 10 напълно консистентни като емоция, не, като фенщина епизода. Въпреки че някои характери, така променяйки се, отиват малко към скапано, по лош начин се променят. Любовта между Рос и Рейчел е за мен си е класическа. Аз съм израснал буквално с този сериал и всеки път, като се връщам на някакви епизоди от сезоните, директно все едно ги гледам за първи път. Въпреки че ги знам на изус. И плача, и се докосвам, и се чувам с приятели след това по телефона, за да ги питам те дали са гледали. Това е сериал, който се гледа, ако не, поне веднъж годишно се преповтаря. Така че, без да слагам излишно количество такова захар в раната на Благой, защото той мрази Приятели. Добре. Обичаш Рос, ху. Да се върнем отново към Бед Мадафакъра с неговия второто заглавие. Сега ще използвам, аз много обичам да стъпвам на изказването на прежния човек, дето се вика. Ще кажа моя ситком. Всички обичат Рейман. Американците имат един израз larger than life. За мен това е сериал. По-голям от живота, както каза нашия приятел Влай. Този сериал е похален и само преди да кажа, що ми е толкова любим, да спомена това, че се променят героите. Пилота на Всички обичат Рейманд е един, нали, знаем, пилот се прави, продава сериала. Във втория и трети епизод ние вече гледаме героите, които са до края на сериала. Това е сериал, който напитва нещото, което, нали, го прави специален. Още на втория си епизод, гледал съм го милиони пъти с жената, няма значение. Точно това ми харесва, консистентен е и за мен е най-добрия сериал, който изследва връзките в едно семейство, които са базирани на сцени от реалния живот на създателя, на Рей Романо, който е по него идея, по неговата комедия, и на всички сценаристи те ползват сценки от реалния си живот. Даже много пъти са казвали в коментарите, че им се сърдат семейството, като се видят изтипосани и е неприятно да видят изкарат кедливите ризи. Всеки човек, който има щастието да израсне в семейство, може да открие нещо в този сериал. Аз лично откривам себе си в главния герой, който е тотална пача. Нали, жена му върши цялата работа. Той е някакъв такъв спортен журналист, като мене си изкарва кефа, само че аз с кино. И още взето, тотално. За този сериал мога да говоря наистина много, но важни са семейните отношения и актьорските изпълнения, които са феноменални. Мари, Франк, да, огромни. Ало, да, получаваме съобщение от... Да, от кой майка ми се обърна? Не, в ухото ми говори твоята жена, която каза да shut the fuck up. Добре, Благой, второто ти заглавие. И моето второ заглавие е ситком. Breaking Bad. Да. Забавно е. Малумно преведено на български. В Обувките на сатаната, примерно, някаква е такава безумно нещо. Breaking Bad ти е преди всичко character study на Уолтер Уайт, който показва, нали, моралното рухване на един човек, и в известен смисъл е семейен сериал. Сериал за семейството и за основно една много екстремно развита връзка между баща и син. Уайт и съответно Джеси, който не му е син, реално син, има такъв тип отношения.
И в известен смисъл това е и някаква рака сам по себе си е като метафора на, на злото, защото сериалът изследва темата за злото и за човешката природа. И за това как тя те поразява абсолютно необратимо и нали, в крайна сметка смъртоносно, спойлер. Но разбира се, Джеси умира. Разбира се, две много важни неща. Вярно е, че Брайан Кранстън е велик в този сериал. Това е обективната истина. Но аз бих казал, че в някои сцени Арон Пол е мега. Да, направо надиграва. Мега надиграва в някои сцени. Много тъжен и много катарзисен сериал. Аз трябва да признава, че го тръгна да го харесвам уж по инерция. Първите два сезона много-много не ми бяха окей. В смисъл, не бяха окей, но не ми бяха заребяващи. След третия бяха абсолютно в играта. Понеже споменават тук някакви семейни ситкоми, аз също мога да добавя моето повече драма. Malcolm in the Middle, което всъщност е приквел на Breaking Bad, не знам дали знаете. Не е приквел, сиквел е. Реално погледнато, героя на Брайан Кранстън, Уолтър Уайт, той не умира. Инсценира собственост. Не, да, пращат го от правителството да е под друга самоличност да живее някъде и той реално е бащата на... Но това всеки човек с интернет го е чел поне 30 пъти в 9gag, така че някакво да се лъжим сега. Да, Malcolm in the Middle. За мен е супер такъв забавен. Също е... предлага брутални неща в... нали, контекста на семейство, нали, майката, която всичко върши, бащата, който наистина, смисъл, ако Рей Романо, ако Рейман е някакъв фейк. Тук брат и по... Не, героя на Брайан Кренстън е най-спокойният тип ever и без значение какви кретини правят синовете му, те са цели четирима олигофрена, в смисъл в, в абсолютно различна възраст. С тия съм се смявал феноменално, някакво да се върши. Признай си, че Малко искаше да си умен колкото малка. Не ми се искаше да съм умен колкото малка, но всички и четиримата си имат различни качества, разбираш. Примерно малка може да е умен, обаче някакви други неща не са окей. Okay. Примерно Ри се от качалката, има се получат, нали, Дюи е феноменална сцена, където да речем има едно разпятие на стената и той пита баща си. Обадя се твоята жена. И пита баща си, what the T stands for? И такъв поглежда и гледа някакъв кръст на стената. И това е феноменално. Добре, преди да се почне да ни се обаждат и други хора, надали. Кое е това последното ти, третото ти, кое е? Заглавие. Най-добрият медицински сериал Доктор Хаус? Доктор Хаус. Над... Саша Грей, Анатомият. За мен е Спешно отделение. Един от емблематичните сериали на 90 години. То сериал съм го следил религиозно. Записвал съм си го на VHS-ка, като излизам да гледам епизоди. Наистина феноменален. На любимия Майкъл Крайтън и продуциран от Стивен Спилбърг, разбира се. Както всяко едно такова произведение на Майкъл Крайтън, при него е застъпена и част от науката. В случая медицината, как работи едно спешно отделение. Всичко в този сериал като такъв, как да кажа, информационен и научен бекграунд, що се отнася до медицината, е топ-ноч. Само да кажа, че в Хаус съм виждал случай, в който е разиграван в спешно отделение. Най-добре. Светло не реагира, няма да е дразна. Техническото изпълнение е феноменално. Всички знаеме, който е гледал епизод на Спешно отделение, знае за вътрешнокадровия монтаж с стедикама в коридорите на болницата. Наистина феноменално. Джордж Куни, няма да го споменавам, не е за това. Наистина може да види човек как работи, каква е професията на лекаря, защото повечето такива са захаросани. Само се залага на любовни такива елементи. И Ар залага на травми, един от най-великите, например, епизоди Love, Labor, Lost на Мим Лидър, аз съм го споменал и друг път. Наистина такъв смазващ психологически сериал. Епизод, в който доктор Грин, най-известният Гус, изражда четири девойки. В единия случай се объркват нещата, няма да разказвам. И Куентин Тарантино с епизоди. Въобще много, много такъв, много силен технологичен информационен сериал, който е ненадминат за мен до ден днешен, поне първите 8 сезона, после малко се разваля, макар че има и в Африка епизоди. Въобще наистина впечатляваш за мен. Благодаря. Моят трети избор е The Wire, който между другото нямам идея как е преведен на български. Подслушването? Не, някаква мрежа. Престъпна мрежа може би да, го водеха, да. The Wire, който е
Но толкова блестящ социален анализ, по-блестящ от цяла библиотека по темата, направена с невероятен реализъм, точно поради тази причина, вероятно, и персонажите, и връзките между тях не са, почти не са клиширани. Тоест, разбира се, ти не може да избягаш изцяло от клишето, но The Wire показва среден пръст на всички баналности в този крими жанр, който реално е доста богат и доста, доста експлоатиран. Освен това, той показва по блестящ начин още нещо, дисфункцията на различни институции, в смисъл образование, медии, разбира се, съдебна, наказателна власт. Едно от най-добрите, един от най-добрите коментари на тема гето култура, реално е довар. И не знам, аз не мога да... In the ghetto! Трябваше да си го кажа. Аз очаваше, гадаш ми по-рано. А другото, което е, че това е един от тия сериали, които толкова, толкова се влюбваш в персонажите, че имаш поне 10 любими персонажа. И имаш такива, които могат да се появят само за половин сезон или за цял сезон и да изпъкнат, да изпъкнат на фона целия общ сериал. Франк Соботка, който много без значение дали са положителни или отрицателни. Без значение. Даже това, това е един от, няма... един от най-добрите моменти в The Wire, да, е, че всъщност линиите между добро и зло са супер размити. Някои от най-положителните образи правят някои от най-аморалните неща и обратното. Освен това ти нямаш там такъв кулминационен клоджър накрая. Няма го най-лошия да е наказан по най-лошия начин. Той беше наказан всъщност по най-логичния, най-смислен, най-реалистичен начин. Реалистичен, да. Прото Game of Thrones. Прото Game of Thrones. Да, няма добри. Има нещо такова. Има нещо такова. И да, това е. Това е моят трети. Много може да. Много хора може да не са съгласни с моят трети избор, но смятам, че Ау-Ау заслужава достойно място в нашия топ 10. На мен ми се падна удоволствието поради факта, че Благое Знизе и Breaking Bad и The Wire. По-скоро се припокриваме. Но самия факт, че този сериал има, да, и жени и деца, има много фенове, обаче Ау-Ау за английски сериал си толкова стар във времето, правен преди пичковци, с абсолютно, абсолютно, това си, те имат ресурс от, супер малък ресурс, виж, това е буквално театър, хумор, телевизионен, да, телевизионен театър е това. И въпреки всичко имаш супер симпатични образи, шеги, които въпреки, че си изтъркани, пак са смешни и сами, те самите си ги изтъркват, едва ли не. И ми сега, ако ти кажа... Загрежната Мадонна с, грега, с големите бомби. Примерно това, това ти не се ли разкриваш? Аз не съм го гледал този сериал никога, но никога не това го знам. Гледал 2-3 серии, това не е моята чаша чай. Добре, не е твоята чаша чай. Еми, и да не е вашата чаша чай. По-голямо това е. Живота. Не? Да, Ау-Ау, сигурност, между другото, е наистина това е character study за... За Рене Артуа също така напълно показва как един напълно нормален човек може да се да повлияе на морала му и също така това бащинската фигура на Рене Артуа спрямо Грубер, който... Моралния упадък. Да, моралния упадък. И войната като метафора на злото. Да, и метафора на злото и всъщност всичко това разяжда като един нацистски рак, нали? Перефразата. Ху, тогава. След това булшит, след като имаме тия 9 на броя сериала, кой е съгласен, кой не, може ли да изберем последния 10-ти, който да оглави? Е така, от нищото ми хрумва... Нека да кажем, че той няма да бъде класация от 1 до 10, просто да. Това са 10, това но са ако 10. Трябва да сложим един на първо място, той ще е консенсусно последния, по който се спираме, Twin да, Peaks. Да, Twin Peaks. Ти съгласен Twin Peaks. Ли? Twin Peaks. За Twin Peaks. Естествено, че съм съгласен. За Twin Peaks. Добре. Twin Што? Peaks. Това е... Първият сериал, който показва това, което аз казах, че ценя много в сериалите, които гледам. Киноподхода, изцяло киноподхода, което не се изчерпва само с красивата картинка, заснето на кино и от Дейвид Линч, но и подхода към, към героите. Второ, невероятната история. Всички, не познавам някой, който не е бил запален от... Смъртта на Лора Палмер, която се, после се разкри, но все пак продължава сериал Мистерията, която те държи, която те кара да гледаш следващия епизод. Образите, като говорите там за Лайри, за образи, които за секунди се появяват, просто са страхотно добре развити и правят впечатление. Дейвид Духовни. Аз от там го знам в досиета Хикс. Там ми трябва жесток образ. Аз сега, ако ме събудиш през нощта и ми кажеш три образа, веднага ще ти издекламирам имената им и мога ти кажа кой с какво се е занимавал.
феноменален. И Дейвид Линч, цялата стилистика, която му е характерна за, и за другите филми, сюрреалистичната, въобще... Кажи за Анджело Бадаламенти. Феноменална музика също. Всичко да. В този сериал си е паснало. О, Анджело, you're tearing my heart. You're tearing apart my heart. You're tearing my heart apart. Как беше? Не, че кажи го, бе! Не, че се изненадвам. Ама той каза две от най-важните три неща, които си бях намислил да кажа за Twin Peaks. Наистина, абсурдни и пълнокръвни и разнообразни, всякакви образи има вътре. Невероятно запомнящи се. Супер колоритни. А, стилистиката на Дейвид Линч, да. Това, че той е гавра с сапунената опера и се гаври с мейнстрима, наобщо казано. Първият сезон дори му се получава така, че и с рейтингите работи, после вече има проблеми с гледаемостта, защото в един момент може би зрителите се усеща, че се ебават с него. Аз бих перифразирал Уинда Мърл, не, Дейл Купър, който беше казал за Уинда Мърл, че стилистиката на Линч е като браснач. Студена, остра и блестяща. Това е Twin Peaks. Той е Дейвид Линч от до наистина. И честно казано съм хайпнат за това, което предстои евентуално до година да се случи, ако се случи. Ще видим. Да. Еми хубаво. Любимата ми беше жената с дървото. Сцепеницата да я се разхващах. Тя е с Джай Кортни. Да, Джай Кортни, плюс това Лео с сапуна в чорапа, шушончето, супер беше, но не защото е бит. Не, идеално, така всяка жена трябва да бъде бит. С сапун, за да не личи, не имаш чорапа да не излизат. Чорапа, за да не излизат. И не на последно място, какво Бобчо. Бобчо, който, както знаем, е случайно попаднал в кадър, обаче е използван много умело. Насирах се от чубе на Боб. Много, да. Насиращо се, защото майката е много истерична, ето го вижда заради това. Значи, ако просто са... Не, защото ако просто са появите са пензи, какво? Е, да, така е прав си. Да, пък она, като изкара ония... И така. Добре. Има нещо, някакви мишки ходят по тавана, ми се струва. Явно не са доволни от топ 10. Иначе Киро Хаент е супер, обаче има някакви мишки на тавана, какво да направя. Така, може и град да ни бие заради проклетите сериали, които избрахме. Няма да ги класираме, трябва да сте ги гледали тия сериали, или дори да ги мразите, пак няма как да не сте чували за тях. Благодаря на... Представих ли ги? Да, представих ги. Значи благодаря на гостите и този шорт спин-офф хив Touch, whatever, гонорея, лайк, епизод на Inglourious Kunt приключва сега. И завинаги благодаря. Чао!